И здравейте, приятели! Аз съм Чибас Бъра, WebNextX, заедно на 9 или Никс, както искате ми наричате. И днеска снимаме Mountain Blade отново, епизод 13. И днес ще търсим... Какво ще търсим? Днес ще унищожаваме замъци. Но първо трябва да се срещнем с тях, тъй като последния епизод аз сключих мир с... Не епизод, а между епизодите сключих мир с... Сключих мир с нордите, тъй като бяхме много зле с ситуацията. Не знам, разцепваха ни от бой. Време е да унищожим нордите отново и да започнем да превземаме замъци. Просто ми трябваше да закрепя моята войска, тъй като всички бяха разбити от войни. И затова реших да съм в пейс с тях. Смисъл в мир. Затова... Това в момента трябва да се бием с тях, за да... За да просто сме във война и да превземем замъка. След като превземем замъка, ще го дам на някои от лордовете ми. Но има нещо много странно в тази игра, което е, щом някой от вашите лордове загуби, неговия relationship, в смисъл отношенията, се влушават между вас. В смисъл, минус едно. Маха ви се една точка. Аз не разбирам, тъй като това, че тяхното невежество е такова и губят. Не знам каква е моята вина, но добре. Така. Този код завива 2 часа и половина. Да, печелим. Така. Да скейпва. Така, да. Стара България. Бюта сайт штор, добре. Давайте, under attack. Няма да ме накарате да... Слава, няма да ме накарате, дори да ми превзимат някой замък, аз после ще се върна за него. Добре, тук що само аз ли видях тази войска, смисъл? Замъкът ви е мой. Колкото да искат да се бият, не ме интересува. Да се бунтуват, ще ги разбия. След този епизод най-вероятно ще се побия малко с нордите, за да им унищожа войските извън камерата, тъй като вчера, докато снимах клиповете, като свърших в 12-ти епизод, се бих срещу над, да го кажем, 3000 общо вейгари и норди. Со, нападаха ма така, цяла компания събират и мелят им се. Това беше най-отвратително. Не ми поне 4 часа. Към арчерите, те са най-опасните. Вижте, понякога като ги отрежа леко по крачето и те умират, смисъл. Не вярвах, че са такива, както да.
Убихме 4-ма, значи 40 ста, значи 170. Всъщност бутаме. Внимай, по кого стреляш, старче? Ще забия един хет, те са. Ще ги тя как смятат братвите. Не сте ли чували за... за човещина, бе? Ще извикам полицията да ви прибият, бе. Виждам стрелите къде отиват, но не мога. А, така. Тяр чърчета. О, точен. Ще го бия. Еми. Колко копия има. Вау, гледайте му щитовете на тия. А това е мъж. Братър. Бие се за страната си. Хайде, хора. Да ги избием от бой. Да ги накараме да страдат. Съзнавам, че това ще бъде груба грешка. Но... Добре. Добре. So. Само тази стълба с мъже може да избие тия. Без проблеми, защото са мъже. Вижте ги колко са смели. Всеки ден се жертват животите. В смисъл се рискуват животите. Ако имах стрели, бих им помогнал. No more arrows. Давайте, войници, знам, че сте твърде дебели, но... Давайте, можете, вярваме в вас. Или ми лагна и тук, що не успях да... направя нищо. Или някой ме бутна, или аз съм кьоров. Или оттам не може да се скача. О, стрелички. Шестнай стрели ми стигат. Не, хайде още малко.
Етка, плюс 10 стрелички. Винаги стрелите са важно нещо. В принцип, като гледах на повечето хора по поредиците на Mount & Blade, наистина не мислех, че е толкова яко да сте Арчър, но е много интересно с това. Сега тия дни не може да направим нищо с локовете, ако имат, ако имат щитове. Дали ще го уча тук? Кой ме стреля, бе? Само да стреляш няма и... С къде ходи, бе? Радваме, че няма стрелци. Слова в замък, който има стрелци, това е направо... Месарница. Така го наречем. Защото, като ето тук са на пример 10 кнайта и там долу да кажем имат 20-30 стрелеца и те като ги обстрелват, като им се щупят щитовете. Защото те са и така и вървят или като събият с някой са ето така и ако им се щупят щитовете, умират. В смисъл, ние нямат какво да направят заради стрелците долу. Наше скочи. До с Богом! Fuck, I need help. Please, friends. Charge! Ела тук, стрелец. Само да ми стреляш войски. Войските не позволявам, разбрали? Само да ми стреляш войските не позволявам. Шибани футмани. Добре, защо най-та не имам люк? Ей, това кое? Все, гледайте, ние ги притиснахме вече, това е. Слаб замък. New enemies. Аз си мислех, че това е края. Добре, бе, не можеш. Просто да гледаме. Найто, ти какви са тия футмери, бе? Лезалите, лезалите. Умира, кой умира, бе, само умира, няма да умира. Само няма да умира хората. Пак, какви са тия футмери, бе? Тя... Трейдът футмен, о, не. Колко да убихме? 6-7 човека ли? The fuck? Това е отвратително. Отвратително, още не е. Хем няма реинфорсмент, защото няма подкрепа.
престъпления. А, обикновено. Те тук най-могъщия зал. Да, шестима. То найтове. Не можеш ли друг вид? Нямаш псо. Трейд футмен, две норд футмен и 102 псо. Аз знам това как може да го победим без жертви. Давайте. Лезалите умира. Умира, наистина ще умреш. Ако целеш на още една стрела, на още две де. Еми, не, спря. Как можа умира да умре? Сега идва големия въпрос. Да го дадем ли на някой или да си го задържим? Мисля да го дам на Алам. Той ли беше? Да. Какво са хубавите? И повечето ме намразиха. Правиш ти, бе? Добре, че тъпи ли са? Смисъл... Не разбирам защо. 86 войника нападат 10 вилиджера. Смисъл, защо ще го правят? Какво ще спечелят от цялата работа? Просто не убиват вилиджерите, това ли е? Смисъл... Това е тъпо. Има вода. Как може, бе? Искам да се предпазя селените. Не, кон, не падай. Давай, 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 още малко, още малко. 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 А, готово. Ала, хай! Качи се. Качи се. Не искам да рискувам, тъй като има оръжие, дето могат да ме ланшотнат. И ако това се случи... Аз няма да съм изобщо хайп над конче, това е за дет не ми беше честно. Виждате ли какво са конете? В смисъл... Виж... Мога ли да те направя едно рок? Имаме си кон едно рок. А, съжалявам, кончо, съжалявам, искам да на кон. Вижте, значи, тия коне има 200 хелт горе-долу. What? Просто едно конче има 200 хелт. Ако оцелей, та спирам. The fuck? Вижте този кон, за това робот ли е, какво е? 4 стрели в главата на общо 150-160 демидж. И си е здрав. Това са хеви чарджерите. Някото оцеля в крака. Не! Как му набих толкова? Съжалявам. Съжалявам, че експериментирах с теб. С главата ти. С краката ти.
Съжалявам, мой конч. Щат мастя за него. Как можаха тия норди да го убият? След тази битка мисля да спирам епизода. Повече стрелите има такъв айм, смисъл. Доста са мекушави. Бихме ли? А, добре. Загубихме... Какво загубихме? Една жена, фак. Как ти бе? Дай сега свършваме и мисля да спираме епизода. Пак ли вода? Кланчето ми лейм ли е вече? Лейм хорси ли? Искам да видя, тъй като... Не, още май хеви чарджър, защото тези, мисля, че като умрат, стават лейм хорс, което е доста слабо, смисъл... Бавно. Знаете какво означава лейм, така че... Така, ами... Ела тук. Това е заради коня ми. Да, мисля, това е за епизода. Защото... Уа, какво става малко? А, много куне в лицето ми! Махайте се, куне! Лагва ми! Водни куне! Водна риба! Махай се! Да, навратно ги бихме. Да. Това беше за епизода. Дано да ви е харесал, смисъл. Бихме се, превзехме замък, дадохме го на един от нашите хора. Така че, да, скоро аз ще довърша тази битка. И да, бай-бай, пичове. Направо ще го спрем на скрин. Няма проблем, бич. Какво? Така че да, пичове. Това беше от мен. И до скоро. Уху!